Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Соя. 10 години след избухването на войната в Сирия, страната продължава да е арена на противоборство и в геополитиката, и на бойното поле. Коментар очаквайте след минути. Представител на Европейската агенция по лекарствата потвърди наличието на връзка между ваксината на AstraZeneca и случаите на тромбоза, наблюдавани след прилагането й. Агенцията ще обсъжда казуса от днес до 9 април, преди да излезе със становище. Ето и другите новини от деня. Затягане и облекчаване на карантинни мерки в Европа. Португалия отваря заведенията, които имат открити части, музеите и училищата за начален и среден курс. От днес може да се ходи на фризьор в Дания, но само с вакцинационен паспорт. Във Франция Стад де Франс става вакцинационен център. За Арланд е първата германска провинция, в която се отменят противоепидемичните мерки. До дни Унгария и Великобритания започват поетапно облекчаване на ограниченията. В Република Северна Македония от днес действа вечерен час. В Гърция вече отвориха магазините за търговия на дребно, но при определен режим на пазаруване. Започнаха пролетните срещи на Международния валутен фонд и Световната банка. Заради пандемията те се провеждат в виртуален формат. В срещите участват правителствени служители, банкери, представители на бизнеса, науката и гражданското общество от целия свят. Преди представянето на новия доклад за световните икономически перспективи и финансова стабилност, МВФ прогнозира подобряване на глобалната икономика. Управляващия директор на фонда Кристалина Георгиева изрази оптимизъм за икономическия растеж след COVID-кризата, но предупреди, че пандемията е засилила неравенството между богатите и бедните страни. Среща в Анкара между председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и Европейския съвет Шарл Мишел и турския президент Реджеп Ердоган. В центъра на разговорите положението в източното Средиземноморие и отношенията между Европейския съюз и Турция. На последната си видеоконферентна среща на върха лидерите на 27-те отбелязаха затопляне на отношенията. Евросъюзът изрази готовност за сътрудничество с Турция в редица области, като икономиката, справянето с пандемията, климата, борбата с тероризма и визовите въпроси. Брюксел се надява да бъде продължено и споразумението за миграцията, по силата на което Анкара е получила 6 милиарда евро от Евросъюза за спиране на мигрантите и което Турция не изпълнява през последната година. Виена е домакин на среща разговор за съвместния всеобхватен план за действие, известен като иранската ядрена сделка. Участват делегати от Иран, Франция, Германия, Великобритания, Китай и Русия с индиректно включване на Съединените щати. Председател на формата е върховният представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Крайната цел е съживяване на иранската ядрена сделка, подписана през 2015. Има готовност за частично облекчаване на санкциите, наложени на Иран от Доналд Тръмп. Войната в Сирия, започнала с протестите на арабската пролет, продължава вече 10 години. Според ООН, това е най-голямата катастрофа, предизвикана от човешки действия от времето на Втората световна война насам. Страната е в руини, икономиката е съсипана, повечето хора гладуват, а всеки трети бежанец по света е сириец. Мохамед Халаф е в студиото ни сега, за да отбележим тъжната годишнина и да анализираме ситуацията. Здравейте, господин Халаф. Спомням си много добре преди 10 години, когато започваше войната, как следяхме ежедневно събитията. После тръгнаха бежанските потоци, които засягаха цяла Европа. А сега тази тема всъщност много рядко присъства в първите страници на медиите. Да, за съжаление, макар че нещата там... Какво се случва там сега? Какво става в Сирия? Върват все още военни действия? Да, военни действия има от време на време. Нищо не е приключило. Държавата е окупирана от 4 държави. Това е Съединените щати, една част в северна Сирия. Втора, Турция също окупира друга част в близо до това място. Русия, големият окупатор. Фактически имаме иранската окупация. И в този контекст, в тази комбинация влизат различни милиции, шиитски въоръжени групи, които са финансирани, въоръжавани от Иран, начело с Хезбола.
И споменахме Русия, защото тя всъщност първа от международните сили се включи в тези военни действия. Имаше удари това продължава и днес. В каква степен обаче продължава Русия да е влиятелна в този конфликт? Намесата на Русия беше в резултат на пасивната позиция на Съединените щати по време на Обама. Фактически, задълбочаването на кризата в Сирия, на войната в Сирия, причината за това беше първоначално на намесата на президента Обама. Аз не говоря тук за широкомащабна военна намеса. Просто политиката на Обама беше такава, че той искаше да се изтегли и да избягва от Близкия изток. Какво прави Русия? Ако се спомните, преди 5 години Русия, когато реши да се намесва в Сирия, президента Путин казва, ние отиваме там за 3-4 месеца само да помагаме. И както виждате, вече Русия там 5 години продължава присъствието, разчарява военното присъствие в Сирия. Но какво направи Русия в тези 5 години? Единственото нещо, което можа да направи, да върне контрола на Башар Асад и неговият режим върху 80% от Сирия, тези части, които бяха превзети от различните организации на опозицията. А икономиката нищо не направи. За да вървят нещата в Сирия, трябва да има икономически процес, трябва да има политически процес. Русия не можа да постигне абсолютно никакви резултати. И затова има причини. Първо, Русия няма ресурси. Иран, другият съюзник на Русия в Сирия, също под обсада, има икономически санкции, американски и световни, и абсолютно ресурси няма. Сирия се нуждае от около 600-700 милиарда долара за възстановяване. Всъщност, нека да кажем все пак, че под някаква форма мирен процес върви и по време на него имаше едно много интересно дипломатическо общо усилие от страна на Русия, Турция и Иран, които в Женева излязаха с една обща позиция, призовавайки именно за това, за което говорите вие, за намеса в икономиката. Как да тълкуваме това? Тези държави, някои от тях бяха противници по-скоро в Сирия, доскоро. Дали това се променя? Бих казал, че продължават да имат противоречия в позициите си спрямо начина на уреждане на кризата в Сирия. Вижте, този процес вече стигна до задънена улица. Защо? Първо, както ви казах преди малко, за противоречията между различни държави, тези трите държави, които вие ги споменахте, в същото време самият режим няма воля и не иска да се сътрудничи и да започва един политически процес, обективен процес, който беше начертан от резолюцията на Съвета по сигурност към ООН. Русия не направи нищо да се притиска режима, да се тръгне да се откликне на плановите на ООН и на пратеника на ООН в Сирия, който вече няколко години опитва да убеди режима за този политически процес, той отказва. Напротив, режима продължава да използва прекомерна сила в различни видове срещу населението. Населението страда много в момента. Аз ще ви дам само един пример. В Сирия долара беше 450 до 500 лири. Сега 4500 до 5000. А вие направете вече сметка какво се случва в Сирия. Сирия в момента има COVID, който се разпространява много бързо. В Сирия има много беженци вътре в самата Сирия. Да, хора, които са преместени от един регион в друг. А фактически ние стигаме до зидане на улица. Защо това? Защото без политически процес
заливските държави няма да финансират без политически процес. Съединените щати, Европейския съюз няма да финансират възстановяването на Сирия. Русия няма ресурси да направи това. Затова ние ще продължаваме в тази ситуация. А да не забравим в този контекст Израел. Израел атакува непрекъснато позицията на Иран и Хезболлах в Сирия. Това усложнява повече ситуацията, но Израел няма друг изход, защото Сирия се превръща в плацдарм срещу Израел. Не се очертава край на войната. Искам накрая на нашия разговор да ви попитам и по една друга тема, която току-що в новините съобщихме. Непреки преговори между САЩ и Иран по иранската програма, т.е. в две различни стаи ще са тези представители, между тях ще има посредник. Какво да очакваме? Вижте, трябва тук, за да отговарям на този въпрос, трябва да спомена две неща. В администрацията на Байден има две крила. Едното крило – прогресивната левиция, която притиска Байден за вдигане на санкциите и започване безусловно връщане към и без никакви условия да се връща към споразумението. Другото крило – против това нещо. В това също имаме републиканските сенатори, които вече изпратиха писмо към президента Байден и го призоваха да не направи абсолютно никакви крачки и компромиси по отношение на Иран. Аз мисля, това, което предлага в момента американската администрация, че така поетапно вдигане, срещу това веднага на санкциите, искам да кажа, и Иран да се връща и да се подчини тотално на споразумението да спира всичките нарушения, които в момента ги прави. Но Иран опитва да шантажира Съединените щати, шантажира Европейския съюз, шантажира световната общност с това, че те искат пълното вдигане на санкциите за като условие. Сложна ситуация и за сега без изход. Бих искала преди да ви кажа довиждане, да си спомним заедно за нашия колега Георги Коритаров, журналист с много интерес към нашите теми от международната политика, който си отиде днес от COVID. За съжаление, българската журналистика загуби един много оридиран журналист, който проникваше в тези теми близки източни в дълбочина. Той ги разбираше много добре. Българската журналистка загуби наистина един прекрасен, безкомпромисен журналист в позицията си спрямо вътрешните процеси и външните процеси. Така е, наистина той ще ни липсва. Благодаря ви. Липсва. Благодаря. Моля. А сега разказ за една група жени в Ирак с необичайна и опасна професия. Първият изцяло женски екип от сапьори вече действа в района на град Басра. Какво ги мотивира, за какво мечтаят? Репортаж на Емилия Запартова. Те получават дебели бронежилетки, тежки каски с прозрачни шлемове за лице и вече са готови за работа. Това са иракските жени, сапьори на Басра, първият по рода си отряд. Те действат и суровите полета на провинцията, за да ги изчистят от противопехотните мини. Основната причина, заради която се включих в екипа, е хуманитарна. В провинция Басра има много мини в обширни места. Хората не могат да живеят по тези земи. Нещо повече, някои хора са слабо осведомени и това предизвиква безброй инциденти. Мините са тук от войната с Иран и от войната в залива. Жените работят прецизно и за някои от тях това може да се окаже полезно умение в ежедневния живот. Основната причина, заради която се включих в екипа, е хуманитарна. В провинция Басра има много мини в обширни места. Хората не могат да живеят по тези земи. Нещо повече, някои хора са слабо осведомени и това предизвиква безброй инциденти. Екипът се състои от 14 иракчанки. Те са обучавани в продължение на 40 дни. Въоръжават се с уредите и знанията за това как да откриват и безопасно да разминират различни видове мини. Трудната и опасна задача предизвиква съпротива сред близките.
Никой не ме е окуражавал за това, защото, знаете, семействата се тревожат само като чуят думата разминиране. Това поражда огромен страх у много хора, особено родители и роднини. До този момент семейството и близките приятели са напълно против. Групата е сформирана от местна компания. Първото препятствие беше страхът, но след като обяснихме механизма на работа и техниката, която ще използват, придобиха мотивация да работят в тази област. Някои се мотивираха да си намерят работа, други – хуманитарната причина. Трети откриха предизвикателство за себе си, особено откакто тази област е нова за жени в Басра и изобщо в южните райони. През последните години мините са убили и ранили десетки иракчани в източната и западната част на града. Все още има големи пространства, пълни с мини. А на другата страна на света, в Гренландия, се провеждат предсрочни парламентарни избори. До тях се стигна след разрив в управляващата коалиция заради мащабен минен проект. На острова се намират най-големите неразработени залежи на редки метали в света, но експлоатацията им може да унищожи природата и да застраши традиционния поминък и начин на живот на местните жители. Ива Стойкова разказва. Изходът от вота в Гренландия може да реши съдбата на огромните залежи от ценни метали. Под ледовете на острова се крият диаманти, злато и сребро, редки метали, петрол и газ, уран. Въпреки природните богатства, основен поминък е риболовът. Гренландия има автономия от Дания, но е зависима от помощта от над 3 милиарда датски крони, която Копенхаген предоставя всяка година. Апетити към скритите залежи има от десетилетия, а бившият президент на Съединените щати Доналд Тръмп дори имаше план да купи острова. Въпросът за разработването на находищата наскоро беше разпален от проект за мина за редки метали и уран. Зад него стои базирана в Австралия компания с китайски капитали, която има разрешително за разработване на залежи в Гренландия от 2010 година. Привърженик на проекта е социал-демократическата партия, която е на власт. Минните проекти ще създадат икономически растеж и значителни приходи, защото в момента риболовът е единственият ни източник. Противник на проекта е партията на коренното население, лява формация, която поставя екологията като приоритет. Ако спечелим изборите, ще прекратим проекта. Начинът да получим повече независимост е да развиваме хранителната индустрия. Земя на контрасти, най-големият остров в света е най-слабо населеният, с едва 56 000 души, от които 40 000 имат право на глас. 90% от местните жители са инуитите, които спадат към ескимоските народи. И 20 дни преди церемонията по връчването на филмовите награди Оскар, където е номинирана за поддържаща роля, българката Мария Бакалова се появи на корицата на популярното британско списание GQ. В интервюто тя говори за предизвикателствата в работата си по време на филма «Борат 2». Преди ден стана ясно, че тя не успя да се пребори за отличието на гилдията на актьорите, където също беше номинирана. Но пък светските издания коментираха невероятният стил на Мария и нейният избор на тоалет. Желаем ви успех и чакаме Оскарите. А на вас спокойна вечер, останете с БНТ. Следва България в 60 минути. Довиждане!